майка ти е свиняк, само... Сега бе, къде бе, сега какво сте разписал още сутринта рано? Смирувам, а какво майка? Ай, не се обадят и бе цари да те видят, тръгвай. Къде ще тръгнеш? Селска пръчка. И баш матки ти. Не, аз си взе един от паста за зъби, сука, по-добре, няма да се взема. Аз ще нося, аз ще дам паста за зъби. Да, или имаш ли? Може се, да. Значи няма да попомагаме. Обаче четка за зъби не мога да дам. Става от туалетното, че няма. На остата е те. Що ни пиряш се направо? Къде учи се? Защото се никъде не знаеш. Ей, бай, им шофьора да е, бай, никъде. Ти се ставаш. Марко, ти по тази карта ли ще гледаш телефона? Козян. Козян. Задай дестинация Козин. Значи от тези не съм ходил никога, не знам да. Не думай. Че аз не съм се задал там. Където мога да е ходил. Къде е от това хубаво? Мак. Не ги ли са. Чистота е Екорадо. Това е тук баничарница, кажа често. А там умрява 580 на промо за бряса цвет. Давай, те много бичина. Цигани гори и мръс. Що се купи? Кажи? Да, да избият загубка. Има води към Арсенал, молете са. Първа смена, айде! Бойте днес е град, да знаете. Да, контрол, ма, с Хаско. Ти там, отиваме, те тук идат. Май, ти знаеш ли да бъдем? Всяка седмица тук, да, само с Бургаски цива. Само с Бургаски с Лъбово, да. Не ги въпте много. О, вторник ЦСК, без ЦСК не мога. И миг да живея. И геврици. А, тия ще ги видим. Те са разпаднали, се чуете ли си? Сръзен да си. Що не си идиш пицата? Тук е ния хубаво, не стане лошо. Сега в дори ми избягам. От 2 дена в 11 са преди храна ми става. 6-10. Амет. Айде, амет. Днес към съмто, где бачка е бъде? Не заминава бачката. Бричките в бачката. Не, някой. Само колегата ни бачка да го еба. Апарата да бачка. Казали са ми, баба ми е казал и Бог ми е казал, че само... Нямаш право. Нямам право. А Джебер, колко ме те откриваш? Никой не знае, бъде. Кой ми знае този мигай, като някой ходи на посуда, за... Шофьора ми е. Това едно време един къс фонд, ще купам вече. Хей, бети. Това ми свършва, Мичо, днес къде ще бериша? Нямам с 38. Как се намажа с джилет по гъза? По рожкови ти. То кален гъз нощи как се лаках, майко. Така ка марка им оставих там, айде. Къде ти? В Розето. Там ли? Мама, мокът ме напъна, човек, я да ги напържува у нас мръвка. Отивам кирифци затвори, вие там в парко и градин душака, шар. Как са? Минирах положението. Не си направо черно от шака. Направо си едно кон минало там. Кон ви се едно се е срали. Днеска да ми минираш и в джебе охрана. Ебам ги. Ебам ги в газът. И нашите черни. Ей да някаш в този. От към газа. Аз ще спомал. Да те еба за спаля. Ти се е срал, вече да спия. На яде се и сраса, какво трябва? Има някакво жещение, че си може да има забавен. Ама аз пробвах по-рано, обаче не може. Ти пак ме чудили, бе? Ще един бутна шомпова вътре. Да си направиш клизма. Не знам какво се говорите по пътя, но той го качвам после в интернет. Ама аз вече не говорим. Всичко качва и. Ей, тия, после е така. Виж как съм добре, не мога да ги. Сканиран яко. Сканирали са. Сега сканираме сега коневите вътре, че го усерят. Тук ще взима апартамент, ще ви прийти го. Кой бе? Тема намира. Пускай музика. Дом чакате. Музика на оркестър. Трябваш мая със слушалки да си взема, аз ще моча в това. Зарядни взехти ли си, а? Да, Нина е сгонили, ако не. Кой е? Нина. Венина. Венина обаче на... Он е на... Не, да, надолу, долу, да. Те ли? Не сещаш ме. Ма чакай сега, моя, че една Нина на оня на воля и бружещото майка му или не? Не, не, една друга. Долу не тази една цапна път. Една руса? Да. Дед бъжен, ние таксиметър живе в другия май. Таксиметър живе в другия. Она сенца, къде бяхме на Чифлика, беше там Нина, сигурно тя Нина руса коса. Нина тя... Симея е такъв танцор. Знаеш, бе, тя се изсянка са.
Руса. А, Руса. На первый этаж, на Болчи. Да, да. Что же это гоняли? Ну, что ты, ты шел на Кулунчи? А, да, не кажешь, она яйца? А, чего, пусть я сняю даже... Тя взяла да я плачу, не считай, что там не было. Пусти, тут я был проезжен, да, пойди, и она заплакала на вас. Да, да. И вас показал, где я гадил, а вот... Кажи, а? Още на същия день. И бах, ти просто эта кучка погуна, как бы, как я топила. Ами что, тя е отшил да напускал мучу? Вас показал, за какво напускаш? Някой казал, че нещо, тя съм плакал, бе. Да, да. Она е някаква нова работничка, да? Да, е някаква нова мучка. Колко време стоя? Малко си? Малко. 2-3 дня. И вас показал глава и направя, бе, на шуфа. То нормално да е сгоните. Много ясно, че стане, ама... Това е само отворено, той, той някой да му работи, да го и Бог предава. Всяко никого... Глава трима човека на етаж. А оня път закачал горе огледалото да взимам на другата Нина, ти си на 2-3 човки, нищо не правя да човек. Има един рошен долу зини големи куси, някакъв металист. А океаница почва на фермерите? А ние мая, бе. Някакъв кога, че кога почва? Там бе багирата, бе. Оня е една седмица, като дори поне беше там, се на кастъри си. Тя знаеш кога е? Она проститутка почнала там на Чеко, любовница на нас, това подете на път. Сига? Да. Багирата ли? Да. Що правя? Глад майка. Кипари да, там 6-7 стоя. А, просто сам. А? 7-7. Ти вижи си клада. Да, Яница, знаеш ли? Това ти ми кажа, някой беше от тази глава майка. Със сигурност, цяло по живота яко. Май имала, май имала някакъв тук. Да, пач, сигурно. Марто, кажи му. Да, бе. Те не направо са ръди. Как ми стяга клада, направо. Те си пияници, какво стана, бе? Се обърна лески, тия вори, ама е един на ноча, бе, два на ноча да стане. Най-добрите казаночки състезателки и тук ми събира всичките измикярки. Чичо, другата страна, какво беше на душата, което се продаваме. Где победи раса, бе? Не знае къде е баба малата. Едно време може мушка бъл. Трябва да се срещаш. Колко? Малко взели. Това са кербалайта. Да бягам край на стадионата, ама забиш чел някакъв дъсък. Вчера пак и бах ти гъг гърна, трещава ли.